Нахува не в стаята. Да, направих си сторите. Такъв влак не съм имал много ден. В този епизод ще чувате една музика. Защото така искам. О! Окей, пауза. Да, върна се с друга песен, защото ми лагише прекалено много. Да съм малко цяло в много, затова този епизод ще е много кратък. Като цяло това ще правя в този епизод. Ще пообиколя. Ако се чува много силно музиката, съжалявам. На този звук е... Просто искам да направя някакво удоволствие, не знам, да ме слушате мене и ми направя музика. Greenpeace. Сега ще гръм, не знам, с този лак. Не. Аз в принцип си имам една стратегия. Как няма ми лаги? Пуснал съм си в рапса една папка, хамачи, и в VBOX, YouTube, в Skype. Как може да ми лаги? Кажете ми, обясните. В този епизод само съм утаим. Ако искате музиката, пишете на Елси или на коментар, аз пак ще отговоря. Аз винаги си гледам коментарите спокойно. Не съм като някои известни, имам много коментара. Това ми е любимата част от микса. Greenpeace. Ще поправя малко. Не е толкова сгрозно, нали? Много Greenpeace си бе, нали съм на изи, блядь. Да, я малко ябълка. Крипъра е започнал да събира едно дърво, нека да му го добера. Той с Greenpeace, бе. Това е бая дърво. Ние в този епизод май ще събираме само материали. В следващите вече може да си направя къща на друго място, защото с нищо не знам. А сега в този епизод ще събирам материали, защото в следващия ще копаеме много. То ще е на части този епизод, ще го разделя. Или не, може на части, защото ще копаем много. Да намирам неща. Арема! Надявам се да не е много силно наистина, защото няма да се чуя много хубаво или не знам. Просто да. Колко уйти имам мен. Аре, чай, тук е за... Тук е за фермерски неща. В принцип, така ще го направя. Той дърво са прераб. Не. Ще тая тъй, защото, нали, ще ни трябва торчове за копаенето. И да. Сега малко танцуване. Ейя!
Dobra, Jarcio.